Днес Йони ще търси девствени момичета. Ще пилотира самолети от покрива на сградата, дори ще обели сурово яйце. Кравайте пуканките, започва епизод 7 от поредицата Арена на шампионите. Здравейте хора, аз съм Аци, вие не сте. Добре дошли в епизод номер 7 на Арена на шампионите. Днес гост ми е един много близък до моето сърце човек, който може да влезе още сега. Аз искам с ефектче да се поява. Ами това е за монтажа. Защо си се дегизирал толкова странно? Иван Петър, Иван Ебан Алкатив втори. Знам такъв си. Nice to meet you, my friend. Nice to meet you. Ела да сте гушно, те рабите, нали са си много интимни. Как сте, скъпи зрители? Добре дошли в днешната поредица на Мартин Светославов, Мордор, мъката. Какво ще правим? Ще минеш през 5 невероятни предизвикателства, разказвам ти, защото ти не гледаш епизодите, които качвам. И накрая, ако се справиш добре, за теб има невероятна награда – титлата на шампионите! Yes. Аз искам да те попитам, първо няма ли да ме питаш, о... съм с това на главата? Не те ли питах? Що си с това на главата? Аз съм свикнал така да те гледам. Защото, бро, знаеш, напоследък искам да съм много екстравагантен. Едното ми очило се запути, не знам как. Казвай сега, печеля тук е Иван Петър. Да, печелиш Иван Петър. Не си изгрешил името. И... Но това е в края на епизода. От днес сменяме концепцията. Още сега печелиш тези 30 000 евро. Е, това са джобни пари в моята страна. Но! Ти не знаеш, че баща ми е Джо Байден по принцип. Аз имам пари. От заможно семейство съм. Много добре знам кой е баща ти, той ни запозна. Да. Но имаш право да харчиш тези пари. Вече има за какво. Вървиме на някъде. С тези 30 000 евро ти можеш да си купуваш жокер. Кали? За предизвикателството, да. Жокер. А моли от себе си да додам още 30 000 и направо да мина всички неща и да не се занимавам. Имаш ли още евро? Имам. Така ли? Да. Но не мога да го повярвам. Всеки един жокер ти струва 15 000 евро, но за всяко предизвикателство, с което се справиш, получаваш още 10 000 евро. Е, баси майката. Тоест някой трябва да смята, Роси. Разбрахте напълно, а казал ли си как мятах еврота в екзе? Хора, Йони мяташе еврота в екзе. Ама е така, бе, е така, чики. Така, значи... Не, нека си съдат, няма да ми трябва, аз ще се справя и без това. За сега си малко назад, добре. 500 евро, боже, бълхама охапала. 500? Така, с кое предизвикателство искаш да започнем? Знаеш, ние с тебе, братко мой, сме изключително социални същества. Так, поне аз, де ти си малко интроверт, но искам с социалното... Нали това е? Да, това е. Мислех, социалното предизвикателство. О, социално предизвикателство с Йони започва! Задачата на Йоан в социалното предизвикателство е да познае кое от тези три момичета е девствено. Йони, пред теб има три прекрасни момичета. Виждам. Едно от тях никога не е пробвало забраненият плод. Трябва ли ти по-ясна метафора или разбра? Е, баси май. Трябва да разбрай, откриеш... Разбрах. Кое от тях не е правило секс никога? Да. Добре, окей. Другите две са. Имаш право да ги питаш въпроси и няма да те ограничавам по никакъв начин в задаването на въпроси. Можеш да започваш. Аз ли да, обърни се така хубаво към тях, не бъди... Аз съм малко срамежлив. Така... Нека първо поканим на ринга пред нас Симона. А ти ще ми определяш кой да идва аз какво да ги питам. Не ми даваш карбаш. Ако не ти харесва Симона, може не, изобщо да не я питаме. Не, Симона... Тръгвай си. Добре, Симона, заповядай на микрофона. Както винаги първа. О, ти не искаш да си първа, искаш. Свали ли малко микрофона на момичето, виж, че тя е така прави. Ами, да. Всъщност, я как правиш? Не мога аз да я Така съм, аз не клякам в смисъл. Достатъчно ниска съм. Значи тя не е. Добре. Добре, първо искам да ви питам и трите. Окей ли сте, ако ви задавам малко по-неудобни въпроси? Ами да. Така. Добре, първо да почнем там. На колко години си? На 20. Имаш ли гадже? Не. А колко ти е била най-дългата връзка? Ими година и половина. Гледай ме само в очите, защото точно лъжиш. И... Добре. Те имат право аз съм да психолог. Знам, знам. Но по принцип има едно, дето сега ще кажа на хората, аз съм. Добре, сега вече само ще те гледам в очите. Да, ти вече да... си издаде, че не си била не, година и половина във връзка. Как не. Се казва гаджето ти? Трите имена. Не мога да кажа. Значи Киро Петков. Добре, не, това са лични въпроси, да, няма да те притесняваме. Добре, откъде си? От Севлеево. Аз съм от Севлеево, от тук съм роден. Вредно е за здравето да се ебаваш с мен. От Севлеево? Да. Имам приятели в Севлеево. Но съм тук вече 2 години в София. Уча, работя.
Да. С какво се занимаваш? И това не мога да кажа. Тайна е. Много мистики, много нещо е, мъцка. Какво става, брат? Когато момиче не иска да каже с какво се занимава, първото, което ми идва на ума, е, че се занимава с криптоизмами. Добре. Мисля, че не. А живяла ли си с гаджето ти? Не, смисъл, ходила съм от тях, но не и да живеем заедно. Правила ли си секс с гаджето ти? Не, никога. Година и половина не си правила секс с гаджето? Да, държа го на сухо. Ма те може са били заедно, като са били на 12. А по принцип хората не правят секс на 12. Абе, Симона не ми изглежда момиче, което... Ще само във връзка на 12 години, после да... Кажи как ти изглежда Симона, като си в прав текст. Какво искаш да кажеш? Не, бе, аз нищо не искам да кажа, просто... Има нещо пало в нея. Може заради очилата, много хора се бъркат, а сега нарочно съм ги сложила да може да те заблудя. Ако искате да участвате в социалното ни предизвикателство, имате навършени 18 и сте от София или можете да пътувате до София, попълнете формата за участие в описанието. Представител на екипа ни ще се свърже с вас и имате възможност да се присъедините към арената. Може ли да свалиш очилата, Мона? Ужас! Знаех се, че ще ме накарат по някаква причина да ги сваля. Ето. Да, не е правила още изглеждаш палаво. Добре, дай малко шанси на Калина да видим какво ще каже. Как видя, че пише Калина, аз нищо не виждам от козата. А, Калина! Браво! Та на колко години си? 19. Гаджета? Не. Никога? Никога. Никога не си имала гаджета? Само приятели. С привилегии? Може би. С привилегии. Добре, защото всички така шарите с очички, като ви питам някакви неща. Притеснявате се да ме гледате в очите ли? Не, гледам те в очите. Или изглеждам странно с... Малко странно изглеждаш, да. Да, ама аз съм може да са чували легенди за тебе и как пиеш кръв на... Не, истината е, че ми написаха в коментарите, че не ми е хубава прическата и аз сега гледам да я крия, докато не ми порасне коса. Но това вас не ви засяга. И аз бях така. Добре, никога не си имала гаджета? Не, никога. Добре. Еми, дай да дадем малко шанс на Елизабет. Нямаш какво повече да питаш. Аз имам тактики, бе, остави ме малко. Добре. Така, ние с теб откъде се познаваме? Тоха? Да. Така, добре. Ти си минал през всички в Тоха, нали? Така, да. Благодаря, Елизабет, отпадам. Така, кой набор беше ти? 0-5. 0-5. Гаджета от Тоха? Не. Там не. Там не, а по принцип си имала гаджета? Да. Ти завърши ли вече? Не 0-5, какво е? Още не. Сега си 12-ти клас. Да. Сега ще ви местят, нали? Знам аз. Надявам се не. Добре, Елизабет. Много интересно. Колко ти е най-дългата връзка? 2 години. 2 години. Момчето до тебе на колко години е било тогава? 2 години разлика. С него имаме. По-голям от мен. Тоест 0-3, как се казва? Илиан. Добре, по какъв секс си падаш? Не мога да кажа. Защо? Грубо, нежно. Какви сте предпочитанията? Нежно. Нежно обичаш. Има ли съвпадение? Кажи ме, Хари Потър, какво ме гледаш тук с... Манка, но това е много сложно. Искам да разбера трите имена на Илиан, защото ако е Радославов Сандев, ще бъде много готин следващия епизод. Добре. Затрудняваш ли? Правила ли си секс в кола? Не. А някъде... Само в лего или как смисъл? Кое е най-странното място, на което си правил секс? Банята. В банята? Под душа? А къде би искала да правиш секс? Това не е свързано с видеото, той просто пита. По принцип в кола. В кола би искала. В каква кола? Мерцедес. Тук има нещо. А какво мислиш за Toyota CHR? Тя е малко тясна, ама то... Няма лошо. Ма стават нещата, не се притесняй. Всякакви коли стават, но да не е BMW. Аз тях не ги харесвам. BMW-та не ги харесваш? Да. Добре, още веднъж, сега на колко години си? На 18, на 19 се казвам? 18. Сега си на 18. Калина, на колко беше сега? 19. А ти си на 20? На 20. 18, 19, 20. То лошото в днешно време, че и 13 годишна да е пак няма... Наш колко 13 годишни кандидатстваха? Ема те сигурно от страната на това, че не са. Не. Добре, дай малко пак с Калина да си поговорим. Каза ли ми при малко колко ти е най-дългата връзка? Не съм била във връзка. Добре, тук не успях да я позна. Не си била във връзка. Ти каза, че си от Севлиево. Не, от София съм си.
тяло цивили. Абе, това са ми тактики, оставете ме малко. Да тръгнем малко и в тебе в тази насока. Кое е най-извратеното място, на което би правила секс? Извратено? Странно, по-скоро кола. В кола? Да. Модел? BMW. Ооо. Но никой не казва нашите коли. Аз по принцип карам Toyota, но предпочитам BMW. Имах BMW, ама то беше малко. Гадното е, че ти си ми сложил точно такова, дед мен ме е срам да ги питам момичетата за някакви неща, разбираш? О, ти си толкова срамежлив. Симона, симулирала ли си някога оргазъм? На публично място. Не. Била с... Ама аз не... Интериорът се разпадна. А това с шибаното тиксо ли го залепихме? Та, докъде бяхме стигнали преди този гаф от страна така, на продукцията Добо Студио? Да и запушим ушите, явно се чувства неудобно тези въпроси и пада. Искаш да ме убедиш точно ти, че никога не си правила секс? Абсолютно. Никога не си правила секс? Да. Гледам се даже в очите да съм максимално искрена. Искай доказателство. Предложи и подкуп мевро. По какъв тип момчета си падаш? Лоши батковци. Пада си по лоши батковци? Да. Добре. И малко пак две крачки назад, за да излезна Калина. Добре. Долу съм всяка аз. Втора е Калина. Виж, сега аз моля да ви подкупя, ако ви дам тук някой друг кеш. Би могло. Може да го вземете, ма пак може да го лъжите, няма да разбере. Добре. Не бе, знаеш какво, моля вече да отстрана един човек. А, да, само че не сме загряли огнемета. Добре, Кали, ако искаш, върни се. Сега Йони ще отстрани една от вас, в смисъл ще разконспирира, че не е девствена. Коя според теб те лъже и не е девствена? Според мен ме лъже Симона. Според мен Симона е правила секс. Защо така реши? Ами не знам, просто като излъчване пада си по лоши батковци и гледаше настрани като я питах, това означава, че е знак за лъжа, защото тебе като ти е неудобно поглеждаш много рязко наляво. И това го знам от майка ми, защото това е един такъв нерв в очните ябълки, който се движи с 400 км и не мога да го избегнеш. И затова ги гледам много в очите, разбираш ли? И сега сигурно ще съм се осрал на това, но все пак мисля, че тя ме лъже и че тя е правила секс. Защо? Добре да... Ако не ме лъже за година и половина връзка, все за година и половина ще се приискал, хора сме. И е на 20, тя е най-голямата. Това са много доказателства, които ме навяват на мисълта, че тя е правила секс. Ама някои хора се пазат. Не всеки казва здрасти и почва шляка, шляка. Добре, какво ще прави с гаджето си? Ти на колко беше, като имаше гадже? На 17. На 17? Година и половина. Ама Йони, не бе, брат, моля те, има... какво карти уно ли са играли? Ай, моля ти се. Има и други неща, които хората правят във връзка. И не се сърди човече. Ама чакай сега, какво секса не е нещо лошо, първото, което е да кажем. Да. Това са си чисто човешки нужди и неща. Да, но не е толкова основно нещо да кажеш, те, ако не са правили секс, значи няма да са заедно и никога не са... Няма за какво да си говорят и няма как да си прекарват времето. Да, ние реално готвихме заедно, излизахме, говорихме си... Кой говориш? Айде, моля ти се. Айде, кажи на микрофона, правила ли си или не си правила. Симона, ти девствена ли си? Да кажем наистина. Да, да. Не съм. Не е за вярване. Дай ми да се почерпиш после. Калина, ти не си правила секс, нали? Не мога да ти отговоря на това. Трябва да познаеш. А ти беше единствената, която не е имала връзка до сега? Не, не съм. Никога не си имала връзка? Прекалено съм токсична, за да вляза във връзка. Токсична? Да. Какво значи токсичност? Аз ще го подводя този човек. С какво? Ревност. Секс. Може би. А добре, ти като не си имала връзка, откъде знаеш, че си ревнива? Еми, случило ми се да съм искала да имам връзка с този човек, той да не искам. А защо си искала връзка с този човек? Го харесвах. Ама не си правил нищо с него, просто така визуално си го харесва. Сега. Значи, да разбирам, ти си харесваш едно момче. Да. И до каква степен си стигала с момче? Целувка? Да. Нещо друго? Сега. Сега видя как погледна настрани. Нагоре погледна. Да, това означава, че лъжи. Ма не настрани, а нагоре. Ама чакай, за какво лъжи? Ти я пита нещо друго и тя каза сега. Тоест лъжа, като казва сега, правила или не е правила? Според мен е правила. Така. Ти си на 18, ти си на 19. А ти на 18 години... Още е малка. Не, че е малка, бе. Аз тебе питах ли те ваше да са консервативни или не? Я ми разкажи малко за вашите.
Те са тази година правят 20 години да са заедно. Тоест на? Тоест запознали са се, мама е била на 15, тате на 23. А майка ти те е родила на колко? На 27. 2005-та, 27, да. О, не мога повече. Е, имам после още 4 предизвиката. Аз много се обърках. Знам, чакай сега. Коя девствена и коя не са, вече не знам. Добре, целува ли си с момче? Да. Правила ли си нещо друго с момче? В смисъл, не е секс, ами някакви други. Орална любов, така така. Да. Орална любов са дудуци. Не е наред. Фак, или ме баламосват двете. Виж какъв е... Аз съм сигурен, че и двете те баламосват, защото... Да, ама виж, идеята е кой казва истината, защото тя казва, че не е правила секс, тя казва, че ама не, ти секс правила ли си? Трябва да разбереш ти. Как? И аз също, казвам, че може да съм, може и да не съм. Сложно. Ако искаш да върнем Симона. Не, не, не. Такъв ми е инстинкта. Ще кажа, че Елизабет е правила секс и Калина не е правила секс. Това ли е финалното ти решение? Да, това е финалното. Това е инстинкта ти. Да. Така, Елизабет е правила секс, а Калина не е правила секс. Коя от двете искаш да излезе и да ти каже? Елизабет искам да излезе, защото нямаме предадет. Но това е финалното ти решение, да, нали? Това ли е финалното ти? Елизабет... Сгреши. Не си правила секс. Това предизвикателство се провали, не ме гледай лошо. Не съм виновен аз. Сърдит съм ти. Момичета, много ви благодаря за участието. За нас беше удоволствие, сега може би за мен е по-голямо, отколкото за колегата. А ти имала ли си връзка? Не. Ма си правила секс. Имала съм приятели с привилегии. 6 месеца. Ма ме излъга за това, защото аз те питах, ти нищо не каза. Е, не исках да казвам, идеята беше да познаеш. Я наистина си токсична. Е, бате, знаех си! Ето, точно това ми беше в главата. Това ми беше в главата. Добре, благодаря ви. Много благодаря за участието, а ние продължаваме към следващото предизвикателство. Йони, след първи кръг ти завършваш с 0 добавени евро към твоите тези. Чакай, аз искам обаче да глична малко предаването. Ти нали ми каза, че мога да дам по 15 000, за да ми даваш жокер. Дам. Моли да дам all-in и да ми дадеш една точка. Една точка струва 50 000. Добре, значи де-факто 50 000 струва една точка, нали? Да. Така? Добре, значи трябва да изпълна две предизвикателства, да ми дадеш по 10 000 ля и си откупа тази точка, дето ме прецакаха момичетата. Мевро нека бъде. Но да, 10 000 мевро ще ти дам. Но според мен Елизабет е правила секс. А, защо? Някаква вътрешна информация ли имаш? Не знам. Нека минем към следващото предизвикателство, на което искам много да се раздадеш, защото ако се провалиш... Кво е то? Ще бъде много лошо. Предлагам да те подложим на екшън предизвикателство. Екшън предизвикателство? Екшън предизвикателство! Екшън предизвикателство! Екшън предизвикателството! Екшън предизвикателство! Екшън предизвикателството за днес е... Затворен в бидон за зеле, Йоан трябва за определено време, търкаляйки се, да стигне до своята награда за рунда. 10 000 евро. В екшън предизвикателството с теб, Йони, ще си играем на топло и студено. На случайно място, няма да ти казвам къде точно, ще сложа твоята награда от 10 000 евро и ти трябва да стигнеш до тях чрез търкаляне, затворен в този бидон за кисело зеле. Кво? И ти трябва да стигнеш до тях с търкаляне, затворен в този бидон за кисело зеле, като имаш 3 затворен минути. Затворен вътре? Да. Тя само се поверува. Ами... Ти вътре си виж бидона, виж мене. Сега... Аз трябва да съм вътре като ембрион. Малко ще трябва да се позгънеш. Като какавитка. Нека пробваме. Ако искате с Йони да дойдем като специални гости на вашето парти за рожден ден или всякакъв друг повод, можете да ни наемете за своето Арабате парти от линка в описанието. Проклет да е чат GPT. Да, аз така си измислям някои предизвикателства. Естествено за бидона с зелене. Така, побираш ли се? Чай, че ми запират мъкър. За сега влизаш като в девственица. Какво правя за тебе? Да не кажеш, почне, те обичам. Елиш. Кога съм го казвал? Той не ме обича. Така, малко ти стърчи главичката отгоре. Сега,
Заглупваме. Само да нацелиме разбор. Бат Георги, задушавам ся! А, заяде. Нищо. Така, сега слагам твоите 10 000 евро на някакво място и студиото. Да. Студено. Той не ме чува от там. Казах студено, не е натам. Ама да ми говориш по-близо, аз не те чувам. Казах студено. Добре. Да подиша малко въздух на дупките. Мале хора, това е много гадно. Не го пробвайте, особено ако имате клаустрофобия направо. И имаш една минута. Тука! Топло! Не става ли горещо вече? Мамка му! Така? Оп, прескочи го, стана студено! Значи трябва да бутна повече от тази страна, за да го се завърта натам. 5, 4, 3, стоп! Браво! Успя! Мина през парите! Минах през парите ли, бе? Да! Майко! И точката! Искаш да те извадя от там сега! Ма нема да е лошо! А, това за яде! За яде ли се това? Как беше в подводницата, мале, ма той целият плувнал в пот! Много гадно. О, много гадно. Това са твоите си мевра и допълнителните 10 000 евро. Така че вече имаш 40 000 евро. Честито! Нали не приличам като покойник така? Не. Ей, ти се справи, получаваш точка и 10 000 евро към твоята финансова колекция и много се гордея с теб, защото това беше супер сложно предизвикателство. Абе, беше много гадно, наистина не преувеличавам, все едно бях в сауна, защото колкото повече говоря, пък ти с кръндите си направил е такива дупчици вътре и аз пълно време седа и е така дърпам въздух, защото нямам вътре, нямам, разбираш, и тегава работа. И отделно да страшен. Не говоря, че светкавицата ми светеше в очите, тя също излъчва топлина. Беше ми много зле, ама след тази смисъл оправих се и това знаете ли що е, защото си смених шапката. Видяхте ли, първото предизвикателство бях с тази кандурата там, дето е арабското, нищо не стана. И сега изведнъж смених шапката, от това не да знаеш. О, ако сте забелязали това, дайте палец нагоре, за да затвърдите своя късмет, който ще имате през следващата цяла седмица. В смисъл до другия петък и после свършва. Моля ти предложа нещо, ти този бидон ще го използваш ли за нещо? Ами, не знам. Може да го giveaway на мен. Точно това ще ях да кажа. Не се шегу, не се шегу. Наистина не се шегу. Искаш ли да го подпишем нещо и да го дадем на giveaway? Хайде! Това е бидона, в който Илан Петър е бил вътре и се е мъчил като грешник, хора. Винаги нося черен маркер в задния си джоб за такива случаи. Само върху бидона се бяхме подписвали, много яко. Не знам за какво ще го използвате, защото отгоре е надупчен. За поставка на маркери. Гле, цак. Ама без капачки. Ето, това е, да. С малко закъснение хартиено предизвикателство Сиони започва сега! Стихийното ни предизвикателство е хартиено. Йоан трябва да сглоби гигантско хартиено самолетче, което да може да направи полет от 30 метра. Летището ни ще бъде покривът на студиото. И сега, скъпи хорица, искам да ви кажа нещо много важно и мъдро. Не си хабете нервите за една жена, защото тя не заслужава вашето внимание. Но аз да. Значи, това, което искам да ти дам като съвет, не, всъщност няма да ти дам, ти сам ще стигнеш до това и после ще го пренаправиш отново. Добре, мъци, моли само да ми се мръднеш от пътя, защото сега ще ставам.
Да, да, да. Авиоконструктор. Авиоконструктор. Уоу! Това е доста по-бяло от нашия бял фон. А ти вече го намачка. Ей, брат, как да го обърнем са? А, чакай, ще ти помогна. Айде, помогни, айде, браво. Ти си човек със сърце. Разбираш? Така... Така, много добре. Така, последно нямам време, нали? Нямаш време. Така, добре. Интересна стратегия. Чакай сега да видим. Йони първо сгъва на две. Хайде, режи го на две. Знаеш ли тази песен? Естествено. Ма ние и самолетчето може да ги валейнеме. Чакай сега, че първо е важно, аз така трябва да следа всички краища. Затова просто съвсем лекичко ще му дам форма. Да не бъде там равно, а трябва да поменя нещо. Не, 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 ти спалния ли си правиш? Така, добре, имаме някаква основа. За сега имаме основа, сгъна го на две, защо го сгъна на две? Бидея знам, защото според мен ако е... Хартията е много... Първо, че стане много голяма, ама хартията ще е някаква много кекава. Тънка и ще прави така... ще лети така... Според мен си прав. Стой и не мърдай и не казвай на никого. Разбираш, това е... Това ми е... Това е в момента. А мислех вместо това да бъде едно огнено предизвикателство с пожарогасители. Но ще го оставим за последващия епизод. Така че абонирайте се за канала, за да не го изпуснете. Хайде да пребърдим метра, преди ще това се пътваме. Айде само като ленкият тук чертата на средата. А ти ще правиш късичко. Да. Късичките не допадат най-много. Едите са. Аз би го направил дългичко, ако някой пита. Защото отново така ги правя. Поръчайте си супер готиния мъци мърч. Свитчери, панталони, тениски, шапки и какво ли още не, можете да откриете в първия линк от описанието. А там също ще намерите и цялата ми книгография. Вие сте! Това е стандартно. Бах, това е гадното, защото като съм го сгънал няколко пъти, вече е по-тегаво. Много е важно острието на самолета да бъде остро. Това е острие. Острието върху. Това ще запостава. А искам да ти кажа, че имаш право и на генерална репетиция, т.е. да го пуснеш тук в студиото, за да видиш дали лети. Естествено. Преди да излеземе навънка. И тук трябва да се прегъне това. Това не е ли лодка? Стой, бе, момче, бе. Аз ти правим изтребител. Ти нали знаеш, че сега ще го пуснем този самолет и ще изглежда толкова автентично, че ще помисля, че ги бомбандираме тук. Аз като го гледам колко е голям и най-вероятно тежък, се страхувам да не извади окото на някоя баба долу. Няма спокойно. A few moments later. Добре. А така ли трябва да изглежда? Ми не по принцип. Аз не съм сигурен, че така ще литне. Дай да го пробваме. Добре, може би, защото се разпада и е тежък. Моля да ползвам телбот, както ми предложи преди малко. Да, но след това ще ти е по-трудно да нанасяш някакви промени. Но имаш рискувам. Право на телбот. Нямам... Добре, ти използваш своя жокер, обади се на приятел. Той не е част от уния жокер. Така ли? Не плащам нищо. А, да, тук хартията е дебела. О, факто, не се хваща. Не се хваща. Може да щипнеш тия двете и след това тия двете. То пак не се хваща. Мой коле! Не, аз бат мъцик, за те предизвикателства, брат. Чикаме сложни. Сложихме кламери, въпреки че аз не съм казвал, че може да слагаме кламери. Добре, пробвай сега. Еба, ма... Общо взето е същото. Не, ама... Къде отиваш? А, оле-ле. Да? Между другото, ако се качиме на върха на Бурдж Калифа, може да стане. Защото 57 метра е само надолу. Ще полети, бе, ще полети. Каквото и да ми коства, ще полети, разбираш.
може и 2 метра да е ношелити. One eternity later. Така, какви промени на месе сега? Брат, ето го, бе. Ето го. Точно е това ми трябваше. Ага. Така. Да знаеш, че с тия кламери не го улекотяваш. Не ме интересува. Мен ми е важно да... Еми, той иначе няма как да се захване, разбираш ли? Като е малко и е лекичко, няма проблема. Това като е тежко и... Така... Така... И още една тук. Невероятни пирсинги. Така. Искаш ли пак да се качиш горе? Има ли шанс? Така ми вдъхва повече доверие. Така е много по-структуриран. Така, да. Нека видим. Тук е малко опасно, но ще седя, защото съм с очила, които ще му обезопасат, ако нещо стане. Мъци, готов ли си? Напълно съм готов, давай. Как го кръщаваш този самолет? Смок. Их бин фюре. Их бин дед. Ми стигна по-додалече, направи някакви лупинги. Чакай. Какъв мислиш, че е проблема сега? Така, правиш го още по-компактен. Не бе, затегам го малко тук, че едни гайки се беха отвили. Не беше много розово положението. Е, така ми изглежда супер. Я дръж. Да. Обаче... Имаме. Почва да лети. Е, бати, аз... А сега знаеш ли какъв му е проблема? Къв? Отзад е тежко. Нали видя как пада назад? 2000 years later. Готови ли сме? Стой само да си го захлеба с още кламерчета. Захлеби си го. Защото последния полет ще е най-дълъг. Искаш ли да го кръстиш по някакъв начин? Ми ай да му измислим име заедно. Fake Air. Fake Air, айде. Да. Е, това е като фейк такси. Да, да, оттам дойде. Супер. Самолети Fake Air. Така, я само една секундичка, защото това после отива къде е на giveaway. Като напишете какво, хаштаг фейкер в коментарите. Хаштаг фейкер в коментарите, участвате в giveaway за спечелване на нашия фейкер самолет, който дали ще оцелее, и сега ще видим. Ми айде, отиваме ли, братко? Отиваме! Ай! Нагоре! Така. Дръж самолета, бе. Айде, че много студено. Давай. Добре. Кора, лошото е, че има вятър, който духа на северозапад. И това не ми харесва много, защото мога ми кривна самолета. Но it is what it is. It is... Чакай, трябва да има още кламери някъде. На тебе ли ти ги дава? После ще ни го вземете ли, че за giveaway-а? Ма, за какво не имам студио, като може навънка да се снима? Трябваше... Много готино. Да. Трябваше да зареда малко керосинче. Готов ли си, брат? Ма, не. Така. Хора... Фърляме. Момента на истината. 3, 2, 1. Е, от тука додолу с 60 метра! А, ще проверим на метрометъра. Йони, след твоят полет и след като Добо Студио измериха с метрометъра колко метра е минал самолета ти, трябва да кажа, че твоята мисия е успешна. Верно ли? Да, минал си 32 метра. Минал съм 32 метра. Основно в посока надолу. Значи тактиката ми е била добра да те накарам да се качим на върха на сградата, нали? Абсолютно е била добра. За теб има, ела да те гушна. За теб има още 10 000 евро. Да живее Fake Air.
Скъпи приятели, giveaway, знаете, пишете fake air и този самолет отива при вас, е така. А, сега ще литнеш, нали бе? Сега ще литнеш. Вече имаш 50 палки. И минаваме на следващото предизвикателство. Нашите любимци, сладкарници неделя. Сладкарници неделя. Торти. О, откъде знаеш? Не, да знам, не е ли свързано с торти? Предизвикателство на спонсора започва. Сладкарници неделя са ни приготвили 8 парчета торта от своите витрини. С завързани очи Йони трябва да познае всяка от тях само по вкуса. Ако няма плодова пита, но ще се разсърда. Това ми е любимата торта. Добре, така. Можем да започваме. Чакай, преди да започнем, аз преди да ям торта, имам един обичай, който е да изпея една кратка песничка, за да се насладя после на момента повече. Наистина го прави. Ще ядем. Ще ядем. Ще ядем. Ще ядем. Ще ядем. Ще ядем. Вкусна торта. Ще ядем. С много крем. Ще ядем. Ще ядем. Това ли е? Да, благодаря. Супер. Може да почваме. Така, започваме с първата торта. Кажи А. А. По-широко. А. Както се едно... Сега започни да дъвчеш. Нямаш право на нито една грешка. Какво е това? Черно калифе. О! Верен отговор! Следващата. Добре. Готов за второто парче? Да, ма по-малки, моля те. Добре. А. Имам зелен вкус в устата си, Мартин. Какъв е зеления вкус? Бих заложил на японска матча. Верен отговор отново. Отваряй. Чакай, бе. А. Третата торта. Това е... И това е малинова еклерова. Или еклерова малина. Може би еклерова малина. Еклерова малина. Верен отговор. За сега имаш 3 от 3. Минаваме към следващата. Това би трябвало да е лесно. А. Трябваше още като я помиришеш да познаеш. Усещам червен вкус в устата си. На мартеничка. Да, червено калифе. Верен отговор! Оу, шит. Нещо смет беше. Какво е това? Добре, тук ми подсказва малко. Това е бяла неделя. Верен отговор! Иначе... Иначе ще я да объркам с... има едно, дето е меден йогурт някаква. А, да. Готов ли си за следващата? Останаха ти още 3. Готов съм. Ам? Дали това не беше меденият йогурт? Правилно! Усещаш ли орехи? Да. Ходи да плюеш. Аз по принцип в неделя за това ния... Меден йогурт, защото знам, че има орехи. Пак аз съм алергичен към орехи. Така че ако умра в това видео, хора, обичам ви всичките и така. Сега да побързаме, значи, следващата. Чакай, колко от колко съм? За сега си на 6 от 6. Още 2 торти от там. О, давай, давай. А? Това е? Ама дай малко още плънка да го усета. Плънка? Да, но имам съмнение, че това е моята любима торта, която казах преди малко. Хайде пак. Я да още малко да пробвам. От... Това е моята любима торта. Я да още малко, я да още малко. От плодовете, от питата, от кое? Не, бе, не, това е плодова пита, това е ясно. А, о, добре. Моята любима торта. От малък я. И последната торта, най-трудната от всички. Това е гараж. О, явно не е най-трудната. Е, брат, гараж не мога да се обърка, това е... Честито! Печелиш предизвикателството на спонсора заедно с още 10 000 евро. Ставаш с 50? 50 хилки. 50 или 60 хиляди? 50 хилки. Мисля, че са 60 вече, но както и да е. Така ли? 60 хиляди. Добре, 60 000 евро са за теб.
И минаваме към последното предизвикателство, след като успешно се справи с това. Йони остана хранителното предизвикателство. Наистина много е трудно. А ние снимаме доста дълго време, май. Хора, вие най-вероятно на монтаж сте видяли 10 минути как правят хартино самолет, че аз съм го правил сигурно 1 час. Толкова беше. Беше дълго. Докато се качим после. Това ще го правиш още 1 час. Хранително предизвикателство с Йони започва сега. В хранителното предизвикателство Йоан трябва да направи невъзможното. Да обели сурово яйце. Хранителната ти задача е да обелиш сурово яйце. Имаш право да използваш тези неща, имаш 10 минути, накрая трябва да изглежда така. Обаче, понеже пробвах и това предизвикателство и то наистина е невъзможно да се направи, на теория е възможно, защото трябва леко да подхващаш черупката без да нараниш ципата отдолу, но всъщност е невъзможно да се направи. Затова стискаме си ръцете на 50% от яйцето. Ако обелиш 50% от яйцето, ти дам точка. Ти тъшак ли си прави с мене? Това е сурово яйце. Да. Как да обеля сурово яйце? Никой не е казал, че ще е лесно. Брат, ти си купил от джумбо някакво тъго, дед подскача и си казал, а, ми то значи сигурно вътре така изглежда, що да не обеля яйце. Не, то не че изглежда така, но накрая би трябвало да е нещо подобно. О, това от едра кокошка било. Ягле. Това е от гъска. И се забиля да го гриза, какво да го правя? Дал съм ти този набор от продукти, които са специално за белене на сурови яйца. От тях можеш да си избираш. 10 минути започва да тъкат сега. Чакай. Кво чакай, то тече. Така. Е, брат. Йони има стратегия. Това стратегия да имам, ти лут ли си? Йони няма стратегия. Каквото това не става за пилене? Ма какви са тези неща, бе, брат? Това е... Така ще нараниш ципата, внимавай. Охо-хо-хо. Какво се опитваш да направиш от някъде дупчица? Да, ама то трябва да е някакво много тънко. Муци, какво е това да беля сурово яйце, бе, брат? А, сложно е. Ти знаеш, че аз съм футболист. Вместо да ми дадеш тук някакво предизвикателство, да подсъкаме малко. Охо-хо-хо. Виж. Стигна ли до някъде? Виж как са такова малко. А? Виж как се отцепи малко. Отцепи се. Маса, да не го бодна с ножичката. Притесняваш ме като си толкова близо. Тук и... върша прецизна работа. Извинявай, аз просто наблюдавам. О, чупи едно! 7 минути и 17 секунди остава. Добре. Смъжиста вече е много рисковано. А някои хора не се справят и с беленето на варени яйца. Да, аз трябва да си играя до утре. Е, не, още 6 минути. 6 минути? Йони, имаш 3 минути. Много е напечено. Мисля, че си някъде към 40%. Грубо. 10. 9, 8, нали 7, половината, нали половината, 6, нали да, половината? 5, 4, 3, 2, 1, страх ме да не го спукам. Стоп! Старт, стоп. Така. Виж, малко жълтък тръгна от някъде, малко съм го поспукал, защото ми капе лека. Екип, как мислите, на половината ли е? Защото аз мисля, че е някъде на границата. Пред мен е 49,9. Ето. Ето го. 50. Браво! И с това предизвикателство се справи. Е, спука го малко, ама сега това па е сурово яйце, аз не съм господ. И
И ти завършваш игрите с 70 000 евро и 4 правилни предизвикателства. Ма чакай са, има ли някакво значение от после в ранглистата, колко, с колко евро останал? А, не, няма. Ранглистата е само за турнира на Патриота. Така ли? Добре, аз тогава... Кво искаш да направиш с тези 70 000 евро? Е, просто е така, ти дам ни 70 000 евро. Аз ще запазя едно стотаче. И ти дам 70 000 евро, 20 000 евро да се почерпиш и 50 000 евро за точката. Мерси, ама това е евро. Но благодаря. Аз поках. Добре, ще, евро. Така ли? Да, ще ти... Валутата е една и съща. Ще ти издам фактура за това плащане, но получава своята точка и завършва арена на шампионите с 5 точки. Сега следва. Е, турнира, какво нещо са парите? Турнира на Патриота. Най-много точки в него има Дани, 26. Дали ще успееш да ги минеш? Данката тегава, той е момче. Преговаряме правилата. Започваш да въртиш, пада ти се буква за една минута. Максимално много думи, които започват с тази буква, трябва да кажеш. На къде се въртеш се? Ами, не знам. Така? Наопаки. Започвай да въртиш. Поче връсто. Оп, нещо падна. Падна. Ю. Не, шегувам се. Падна ти се буквата Б. Времето ти започва да тече. Чакай, само съществително или мога да си изреждам рандом? Всякакви неща и, без имена. Без имена. Сега. Балкан, брада, брадва, бизон, бик, буксониера, бокс, буксьор, бригада, бригадир, боболечка, баба, буклук, браснар, секунди. Бомба! Биво, казах ли? Да. Не. Бизон казах. 6, 5, 4, 3, 2, бияч. 1, бия. Стоп! Бой. И твоят резултат в арена на... И твоят резултат в турнира на Патриота е 19 точки, с което се нареждаш на второ място в нашето класиране след Дани, който има 26. Йони, за мен е огромна чест да те направя шампион на арената. Къде искаш да си сложиш титлата? Къде я държиш? Еми, тя ще ми стане на бицепса, нали? Еми, я чакай да видиме. Даже ми е малко-малка. Едва не мога да я закупчая. Добре, дай на кръста да пробваме тогава. Дай да пробваме на кръста, така. Така. Честито, шампионе. А вие не забравяйте да се абонирате за канала и да гледате видеята и на Йони. Благодаря. Защото той е голямо судурче. Много ти благодаря за поканата, Мъцка. Знаеш, ние сме като брати с тебе. Радвам се, че се впуснах в тези приключения, да се пута в бидон, да беля сурово яйце, да познавам коя е девствена. Какво друго правихме? Ай, тортите е там лесно, защото аз ям торти. Какво имаше друго? Яйце бели. Не, казва го. Самолетче. Самолет. Трябваше да правя гигантския самолет. Беше яко. Да, беше много яко. Скъпи приятели, надявам се епизодът да ви е харесал, ако е така. Абонирайте се за канала, пратете го на приятели. Радвайте се на живота и бъдете силни като мен. Иван Петър. Аре, бате! Аре, бате! Чао!